Жилищен комплекс, който би избрал за своето жилище един брокер. Какъв е той? Сравних най-добрите комплекси за живеене във Варна и първото място с голяма преднина в личната ми класация заема комплекс Акварел в Бриз. И ето защо. Първо, локацията. Борови дървета на територията, 3 минути пеша до автобусни спирки с 6 маршрута, 3 хранителни магазина и морска градина с плажа са съвсем наблизо. Второ, затворена, тиха, охраняема територия с поддържан двор и детска площадка, както и контролиран достъп. Може би точно за това жилищата за продажба тук са голяма рядкост. През последната година тук са продадени само 2 апартамента и сега ще ви покажа още един. Двустаен обзаведен апартамент, който се отдаваше под наем през юни тази година за кратък срок за 900 евро и дългосрочно миналата година за 700 евро. Кухня с вградена миялна машина и вграден хладилник, а от спалнята и всекидневната има изход към просторен балкон с изглед към вътрешния двор и детската площадка. Втори етаж има асансьор, среден апартамент, юго-источно изложение, 64 квадратни метри плюс 2 квадрата мазе. Имам ключ, заповядайте на оглед. А за вас, кой е най-добрият комплекс във Варна?